Да се мушкам по тесните средновековни улички на Ретимно. Това е страшно. Я банана къде обис. Гледай каква става. Много яко. Продължавам да се мушкам по средновековните улички на старото Ретимно. Ще да кажа на старата Ханя. Тихи, красиви местенца. Мяу! Котката река седи на сенка. Наистина красиви местенца, които заслужават да бъдат заснимани. Кой човек не би изкарал с удоволствие лято си тук в среди средновековни къщи, които създават едно приятно усещане за нещо старо, за нещо далеч от модерния стрес?